Аз съм Боян Славчев, в банката съм повече от 10 години. През 2006 година постъпих като стажант кредитиране на малки и средни предприятия. В момента съм управител на най-големите ни офиси в София, както и заместник регионален менеджер банкиране на Дели. Основното нещо, което ме кара да имам съживяване на работа, е удовлетвореността, която получавам. Чувствам се много добре, когато виждам усмивките по лицата на колегите, както и доволните клиенти. Това, което ме кара 12 години да съм в банката, преди всичко са колегите ми. Разбрах, че точно тук ми е мястото и сега се чувствам супер. Например, сега си направихме една традиция, почти всеки петък се събираме в целия офис и там вече винаги е забавно. Формата за успех в Raiffeisen Bank е свързана с някакво неща. Първото и основното е човек да има желание да учи и да се развива. Второто нещо, което също е много важно, е да умее да работи в динамична среда. И третото нещо е да бъде последователен в развитието си. Аз съм Екатерина и съм в Raiffeisen от 6 години. Аз съм Теодор и съм в Raiffeisen от 2 години. Аз съм Десислава и работя в Raiffeisen от 8 години. Аз съм Мирослава и от 12 години работя в Raiffeisen Bank. Raiffeisen Bank е едно от най-добрите места за развитие на млади служители, които ако бъдат последователни, могат да постигнат огромни успехи в организацията. Доверие. Предизвикателство. Отговорност. Приятелство. Разбиране. Екип. Успех. Забавление.